Al. Dobar večer. Dobar večer. Документи за проверка. И пиян сте, бай. Слушайте, evo, dokumenti ново. Ich bin... Ja, ново видите. Ich bin Bulgarian. Окей. Окей. Я ich bin Bulgaria. Я документи програми. Документите? Я. Ще извинявайте, господин, документ забравя вкъщи, бързам, жената ражда. И пиян сте, бай. Господин пиян, да, господин полицай, много съм, тъй бързам, разберете ли? Той огледало ко. Огледалото, шофарите откраднали огледалото, аз сторих това. И мегач нямаш. Мегача и не го взимали, лай. Я дай да видим задния мегач дали сети. Ляв мегач. И задния чупен. Какво става тук? Я виж. И задния чупен. Я дай десен. Десния долу горе бива. Чек да не. Десния долу бива. Ще видим сега какво става. Я да видим. Вие не знаете ли тук трябва да се внимава? Тук има Бързаме. Ремонт. Бързам. Ремонт има. Бързам. Я духайте да видим на волната проба. Да духам ли? Ще духаш. Не е така, моето момче, по-живо. Бързам. Не е по-живо. Не е така, виж. Така се духа. Така ще правите. От тук не мога да духам. Не. И котия ми показва, виж. Няма пира свърши. Я. По-живо. Добре. Ще видим сега резултата да излезе. 1,35. Долу-горе минахте положението. Аре, господин полицай, последните ма жената ражда, бързам. Взимах от шефа камиона и бързам. Този път ви прощавам. Я жената ражда, ви кажеш. Да, ражда, няма как. Този път ви прощавам. Я заминавай, че благодаря. ще стане проблеми с мен. Там да се почерпите. Не. И рушветни. Я бягай от тук, рушветни предлага. Я бягай от тук. Я бързо, изчезвай. Внимателно карай. По пътя. Ти смашка колата, виж.